Кирилов, господин Генчев, общини съветници, жители на община Свищов. Имам 4 въпроса към господин Генчев. Първият от тях е свързан с едно решение преди няколко месеца, което взехме да се дадат 19 000 лева за разработване на онлайн система, която да привлича инвеститори, да показва възможността на Свищов пред инвеститори, мултиезична. Доста време мина, няма система или поне аз не знам да има. Интересно ми е какво се случва. Може би е готова, аз не съм виждал. Интересно ми е какво се случва. Така, вторият ми въпрос е свързан с ремонта в детска градина Радост, кога ще приключи, какви са последните данни. Третият ми въпрос, може би не е точно към вас, господин Генчев, по-скоро е към господин Кирилов, но ще си позволя да задам. Той не е ли време да имаме система за гласуване, за да не се получават грешки, прегласувания. Мисля, че е едно добро решение система за гласуване. И последният въпрос е свързан с, той може би е малко избързващ въпрос, изпреварващ, давам сметка, че може би все още нямат ясна визия и те първо ще трябва да си мисли по-детайлно каква е визията за казармата, как ще се процедира с този имот, имате ли някаква визия или те първо ще се разработва, пак казвам, най-вероятно предстои това нещо да бъде направено. Благодаря ви предварително за отговорите. Уважаеми господин председател, уважаеми съветници, граждани, мога вече да ви я представя. Дайте малко надолу към сайта. Дай. Ето, бизнес портал, има антетка. Чукнете върху нея. Така. Да, готов е бизнес портала, който създавахме за община Свищов. В момента той се дообогатява и пълни с информация. Има много неща, които още да се добавят. Предстои неговото официално ние на общественото осъждане го споменахме, че е готов. Виждате в двата варианта, на английски и на български. Сега искам да се върнеш в Дай Свищов. Не, пак там. Пак върнеш портала. Свищов. Тук ни дава възможност, дай нататък, надолу. Да, той го минахме, дайте на български, чукнете тук върху, да, на български, мога да се ориентирам. Ето, защо в Свищов? И тук има бизнеса в Свищов, полезно, което те смъква. И тук основно е описано Свищов, наредбата за инвестиции, която се прие от Общинския съвет, на снимков материал, да и в туризъм, хотели, натиснете върху нея. Тук са представени всички, които искат да рекламират безплатно хотели в центъра, както на български, така и на английски. Това са, от които сме получили информация, от която сме изисквали. Повярвайте ми, че процесът няма да бъде толкова лесен. Виждате, че се работи по него. Обърнали сме се към бизнеса, който желае да представи своя продукт, своя база, своя обект на вниманието на това, което го интересува, като чукне върху съответната иконка. Ето общинските проекти, ако обичате. Общинските проекти, тук вече са издадени абсолютно всички общински проекти и в предишното управление и към момента да се придобие обща представа за какво се случва на... Да. Ето, проекта за благоустрояване на градска жизнена среда, описание на всички дейности, чукни морята върху БГ-то, можем да го видим и на английски. Не е готова. Дай върху друг. Виждате го вече, визуално, но ето го и на английски, няма как да не е готово. Задължително на двата варианта трябва да върви всяко едно нещо. Сега в момента вадиме всички имоти, всичко каквото има като ПУП, с ПУП, без ПУП, такива имоти, които биха
представляли интерес пред съответните инвеститори. Те ще бъдат върнети отново, търсим партньор. Ето къде ще бъде разположена, къде ще бъдат разположени, но в момента работи се по системата. Много информация трябва да се вкара и да се напълни вътре, за да се придобие реална представа, когато се влезе в този бизнес портал. За града и всичко, което ги интересува, мисля, че визуално така ви представих. Имате възможност на сайта на община Свищов е поставен банера, за да може, който иска така да се запознае, но е в процес на пълнене и обогатяване, което ще става с всеки изминал ден, ще става все по-богат и по-напълнен. Това е по първия въпрос. Втория ми въпрос какъв беше? Детска градина Радост до края на месец. За съжаление поставихме си неизпълними срокове до месец ноември, но има довършителни работи. Месец декември, мисля, че от нова година нормално вече ще бъдат прехвърлени децата. Там сега имаме забавени, почти другите неща са готови, но имаме забавени относно доставката на хотела, тъй като той пристига от Турция. И там има едно забавяне и монтажа на него. Но вече горните етажи са оформени, поставени са асансьорните уредби, просто там наистина се получи едно много хубаво детско заведение и ползвателите, които бъдат в това заведение, ще се радват на много така добри условия и екстри. И извинявам се за неудобството на родителите, за това, но няма как при един такъв мащабен ремонт да не създадем неудобство, но въпреки това община Свищов е подсигурила нормални условия за обучение на децата в другите детски заведения. Всичко е нормално, няма напрежение, но нека наистина да свършим работата. Има експлоатационни срокови, които трябва да бъдат изпробвани, асансьорите, парното да бъде монтирано и надута системата. Но до нова година вече трябва наистина да приключим с целодневна детска градина Радост. На третия въпрос за системата не знам. За казармата най-важно. Наистина това е един много голям въпрос и мащабен, който стои пред ръководството, пред обществеността. След в момента много експедитивно така се оформят документи, искат се от нас документи, пращаме към министерствата, към различните, те освобождават, те пращат документация към нас. За освобождаване предстоят едни документи, които да се оформят от двете страни, както от Министерство на отбраната, така от Министерство на регионалното развитие, Министерски съвет, общината, данъчни. Но специално за поделенията искам да подчертая нещо важно, което имах възможност с част от общинските съветници от коалицията да го коментираме, че трябва да стане много важно и ясно, че едното от условията, които поех, когато отправихме искането си към министъра и към хората, които ни помогнаха, да ни бъдат предоставени, че дадохме гаранция, че тези имоти няма да бъдат продадени или парцелирани и разпродадени на бъдещи псевдоинвеститори, които да закупят, защото ви казвам, че имотът е доста атрактивен и той ще предизвика интерес, защото Свищов така за първи път има изключителен излаз на Дунава, което дава сериозни предпоставки в различни сфери. Но идеята и всичко ще дойде от хората. Ние ще направим широка кръгла маса, широко обществено обсъждане с населението, с хора, които се занимават с логистиката на такива имоти. Има доста добри. Аз споменах в предишния разговор и в интервюто си пред местните медии, че ни предстои среща с министъра на икономиката, с Българската агенция за развитие и инвестиции, с които с това ще бъде поставен на масата и да търсиме тяхното съдействие и техните идеи. Ще бъдат включени много хора в този процес, които да дадат наистина най-рационалното, което може да се случи с нашите казарми. Няма да се вземе някакво първосигнално решение да се направи нещо и след това, след години да страдат хората от това нещо.
Това, което излезе като идея, което е рационално, работещо и Свищов има нужда и полза от това ще се случи с казармите. Но се радвам, че най-важното условие, което го поставихме и ние, и те пред нас, че няма да бъдат продадени. Нито парцелирани, нито на отделни парцели. Единственото, което така имахме възможност да разговаряме и с министъра на отбраната и на регионалното развитие, че при сериозен инвеститорски интерес, тогава заедно сядаме на масата държавата, общината и когато видим, че този инвеститор предявява сериозни претенции, тогава заедно с съгласието на държавата, ние ще позволим да се изгради бъдеща сериозна икономическа единица на територията на казармите. Но заедно общината с държавата. В лицето на държавата с техните представители, а не така хаотично, има някакъв си инвеститор, той иска да прави това, дайте да му го дава. Няма да стане по този начин. Нещата ще бъдат много премерени, да не се вземе прибързано решение и да се случи така, както се случи до сега. И използвам възможността пред общинските съветници, пред общността, пред нашите зрители, да изкажа благодарността си към министър Каракачанов, че сложи подписа си върху това писмо и съгласие, с което ни ги предоставя, към господин Цветан Цветанов и Станислава Стоянова, които поеха ангажимента по време на честването на 140 години. След това водихме разговори и резултатите от юни месец до момента не закъсняха. Другото, което искам да уведомя всички вас, че в края на миналата седмица получихме постановление на Министерски съвет, в което ни се предоставиха средства в размер на 500 000 лева за ремонт на улици. На обществения отчет, който направих пред обществото, ние заявихме, че тази година, следващата година си поставяме по-сериозна капиталова програма по отношение на ремонт на улиците в нашата община. Един голям ресурс, като бъдат включени и тези 500 000 лева, допълнително ще търсим безлихвен заем, за да можем да обхванем всички жалби на 50-60 жалби, които са подадени от гражданите, защото, повярвайте ми, разбирам ги хората, чувствам се неудобно, че не можем да откликнем на техните желания, но мисля, че това, което сме си заложили като приоритет за следващата година по отношение ремонт на улиците, защото това са основните проблеми и тази година направихме, но с капиталова програма от 200 000 лева, това, което е субсидията от държавата, много трудно могат да се асфалтират улици. Даже днес с заместник кмета, с техническа служба, лично сме обикаляли по всички улици, които са набелязани, които са в лошо техническо състояние, за да бъдат направени изчисленията и по най-бързия начин да действаме, за да можем да кандидатстваме за отпускане на заема, да можем да усвоим целевите средства от държавата, които са ни дадени. И искам да стане ясно, че част от тези средства от сборната сума ще бъде заделен процент и за населените места, отделно от целевата субсидия, която ще си получат по бюджета, който бъде разпределен. Може би една добра сума също ще отиде за населените места да си асфалтират улици, да има баланс между града и населените места. Това ще е една изключителна възможност. Другото, което искам да подчертая, че това ви го давам като информация, че в понеделник и вторник се върнахме. За какво беше? Отчета ми. Трябваше да се върна. В понеделник и в сряда проведохме среща отново с министър Николай Нанков, и с други ресорни господа, които се занимават в сектора на водите. И най-важното, което така се постигна, като мога да кажа поредния успех за община Свищов, че договорихме да започне незабавно предпроектно проучване за изграждане на пречиствателна станция за питейни води. Това предизвикателство започва и по уверенията на министър Нанков 2019 година трябва да започне строителството